Намалила. Чакай. И здравейте, приятели! Днес отново съм аз и както виждате ще играем Грани двойката, защото единичката нещо не знам, хора, омръзна ми. Много лесно. Не е лесно. Ще играем на изи с двамата. И да, нека да започнем. С двамата ли? Да, защото миналото ми видео на Грани има 210 и над 210 гледания, така че има и втора част. И единичката кажи, че е много лесно, принципно да. Не е Вярно лесно. е. Брат, ще пусна 3 видеа. И хора ще пусна 3 видеа, където... Добре, ти си ми Аз ще говоря на мен. да, знам. И ще пусна 3 видеа, как минавам Грани 2 с хеликоптера. Аз вече съм ги снимал. Окей, дядото. Дядо, какво правиш тук? Ще вземам буска. Той е много бърз. Бе, бабата, дойде! Не, видя ме. Не, моля те, плиз. Ех, ти ма видя, бе! Чай ти да си. На гумно. На ко да играела? Не знаеш ли? Изи. Еми, вземи го. Ти знаеш къде е сейфа? Да. Къде? Не, сега отивам там. Айде, Това ще дропна. Пищак. Ако избягаш, ти дам 5 лева. Брат, каква е реклама е? Ари, стига те реклами. Аре, бе, каква е тази дълга реклама? 50 секунди. Да. Секунди. Не. Брат, как ще имаш всичко? Няма как. Ти стримаш 5 минути. Няма как да си готов. 10. Тая игра много висява, хора. Гледайте сега. Трябва да излезна. И пак да влезна. Ето. Как ти хърка? Ми хъркам и вземи ми ключа от това. Как ще имаш всичко, а ти дори му нямаш ключа. Как ще му нямам ключове? Ето го секрети. Сега почвам да слагам части. Ама ти трябва ти... Брат, трябва че още много неща, бе. Трябват ми 3 части. Ти имаш ли? Да. После ти трябва гласфил, след това ти трябва пушката. Трябва ти пушката. Не може да си съдгана. Не може. Нали? Миналия път така правих, той ми ги спуска по тръбата. Хора, според вас може ли с Може. онова другото? Ама те тук само убиват, бе! Вие сте такива, лиги. Увек са. Как мен не мога барни? Брат, де да знам, ти само стряскат. Само се тряска. Хора, Просто съм четвърти. много... Той е по-добър на мен. Той е по-добър от мен. На единичката, аз съм по-добър на мен. Не си. Не си, Владо. Брат, как си по-добър, какво направи, че те само... Ти играеш само с дядката, той в момента спи, как няма да Как ще спила, нали го убих? Да, еми спи, да. Умрял е. Брат, няма как тебе да фащат, мен не. Ми брат, аз просто... Ти сега си я изтегли. Брат, колко съм играл, аз тая като малък. 1 година поне съм играл. Ама аз 2, ама Грани единицата. Знаеш колко съм бягал с Гранието? Дято, аз само ще взема. Брат, аз му взех ключото и докато спи. Последвайте пинги. Хеликоптерки. Пинги. И как беше? И кой едно веб дизайн. Пинги. Ние сме най-добри приятели, затова си казвам. Брат, бабо, стига, бе. Или Тонка? Бабо. Какво? Ние сме най-добри приятели. Дай ти, затова си ме скопирал. Имам глава. Елате, хора. Глас филсла. Ела, бабо, ела сега тук Като да се речва. Добре, откъде ма виждаш? Нямата тука. Не, брат, верно не сега и двамата са зад мен.
Ева, Къде дядки. си, дядо? Во да ти изям бушките, бе. Това малкото ми трябва. Бабо, ти не ме виждаш, нали? Добре. Аз тук трябва той да... Сандрина, спри да крещиш, че ме дразни. Чакай, бе. Това звънче, после му го сложили като дядката е глух. Да, то. О, вече не мога тук да дойде. Айде, убихте, дядо! Виж, той се е доста. Добре, тук да съм в безопасност, няма кой да дойде. Моля те. Дядо ме хищи. Ес, бе, мале. Ела, бабо, да ти дам буски. Ще изкарам ли късмет? Бе. Ела, бабче, ела, бабче, ява, сега да те издам. Да те издам? Да те изям. Шо да те издам? Ето виж последната част няколко. Бам! Айде, сега ми дай по-помощ. Сега дядката. Бягай, бе. Последната част и отивам да стрелям уния. Слагам газ в хаос, съм при хеликоптера. Дедо, И тази част. къде си? Ти си тук ли, бе? Ева. Бам! Не, говори, че имам всички до хеликоптера, всички до хеликоптера. Това не ми трябва, бе. Слагам последната част. Това да махна водата, това е супер безполезно, ама... Не е безполезно. Ако имаш примерно съдгана или weapon key, това ще ми трябва. ако имаш примерно съдгана... Ние сега с хеликоптера ли ще бягаме, бе? Аз ще бягам с хеликоптера. То и аз, да. Това е най-логичният изход, защото брат през вратата... Много скучно. Да, просто пък това с хеликоптера малко по-екшен. Добре, аз имам уменията за хеликоптера. Аз също, аз отдавна ги имам. И аз ги имам отдавна. Сега отивам да стрелям уния мишенки. И после слизам за глава с хаос. И после нямаш тиксото и за хеликоптер. Тиксто го имам. Хеликоптер ключа имаш ли го? Май да. То бътма. Най-важното в момента ми е бензин. Бензин. Сетих се, той имам кролбара. Ето виж, брате, тук ги целя. Сега ще видиш, че не взимай. Добре, айде, давай да видим. Чакай, че не мога го целя пък аз. Много съм скат. Бабу, ти тук ли си в тази игра или не? Ето. Ила ми детенце, ява са бабо да пайзям. Бай. Ти изям буските. Ама брат, като е право и... Ява бабо, ява сега тук тази дети много ма... Ето виж, едното го направих. Брат, това сейвки изобщо не трябва. Трябва ти. Бабо, ела! Ама защо? За да убия. Защо така ми правих хубавата игра? Това без да исках, то дори не беше такова. Това на голямото без да исках го цъкнах. Ко си цъкнал на какво? Тук е така, на голямото и тук. Добре, направи го. Само виж. Тонка, глас фул са ми трябва тук. Добре. Не, бабо! ще слезна с това. Здравей, как си днес? Добре, ти как си? Айде. Какво убих там? Бабо, дразниш ме. Няма да играваш, игра на единичката. Много по-лесна ти, нали? Да. Добре, това няма да игра повече. Тонка, ти не очакваш да те убие. Да, знам. Не бе, не дей. Антоне, настри... Ора, Владо, тук що ми щупи клавиатурата. Ара, 15 лева една клавиатура. Досъм се. Мале, поглед тук. Бутончета, всичко в ръка. Той си щупи повече. Гледай. Ма как ме видя, бе?
се разбуди, бе. Песно. С TikTok ли гледаш? Брат, на стрим си. Хора. Да, хора, сега вече нямаме клавиатура. Ай си купа нова. Нещо имаш резервни. Да, това съм няколко. Някой играе. Окей. Това не е това е двойката. Да. Еми, си. Това е испанско. Брат, не ме интересува какво е, бе. Педро. Има асансьори в двойката. Няма асансьор. Виж? Ари, бе! Това дори не е двойката, бе. Това сигурно е единичката, обаче... Там. Това е някаква друга, бе. Това е друг мод. Да, това е някаква... Това не е тая. Виж каква е. Да, това е някакъв мод. Това ми трябва. Гледай са. Мисля на Кола. Виж ли какъв мод имам аз на грани? Всичко е в кръв, колата е в кръв, грани е в кръв. Е в кетчуп, де? Да, в кетчуп е. Не в лимонов сок, ами е в кетчуп. Да. Брат, сега си ми бил клавиатурата. Аре, един последен път. Давай. Не! Да си. Чай, искам аз. Хора, чуйте сега как ще... Не, тя падна надолу. Еми, живото здраве, друг. Ще купа много. Гледай, сега ще настъпя. Още. Учи. Хора, ако видите тук клавиатурата ми в момента се е Не, бабо ти сте. Бабо. Добре, видявам. Опа, чайте, че... Тя ми... Виж ме мода, виж какъв мод си сложи, кефелец. Не. Виж го, бе! Еди, бе! Брат, аз също гледам това, бе. Има една мишка. Ще да кажа нещо. Една мишка. Брат, аре сега да играем двамата на екстрим. Не. Аре, брат. Чакай. Аз почвам, брат. Не ме интересува какво става. Гле, всички си им прости, брат, гле. Аз няма да се добера и до колата, ти казвам. Сигурно това няма направя. Гле. Чакай да видим на мен ще стане. Не, бе, на теб не става, виж. Не, това е, защото сега снимам. Гле. Аре, хора, и сега почваме. Ето. Хора, са накъм. Виж, на екстрим и така. Добре, аз съм тук. Бабо, моля, са ни две. Добре, сега не си видяла, че аз съм тук. Не, беги, че идва. Добре, бабо. Ти ще се разкараш ли днеска или не? Четнете се. Не ма виждаш, аз съм по левото. Така че. При мене. Якото е, че тук долу не мога да влизам. Ама гадното е, че навинаги ме чуват. Как ме стресна! Не е твоята кожа. Ето я. Не, брат, аз не мога да игра на екстрим тази игра просто. Опа. Още го. Нела,